Здравейте, приятели! Аз съм Рек Бачелър. Доста неща се случиха напоследък и мисля, че това ни напомня да актуализираме новините относно пророчествата. В контекста на Библията е хубаво да следим заглавията в медиите. Не желая да звуча като личен биограф на папата, тъй като голяма част от тези актуализации са свързани най-вече с това, което прави той. Но този папа езуит е толкова активен и зает в последните 18 месеца, колкото не е бил никой от неговите предшественици. Ето само някои неща, случили се в началото на юни. Знаете, че Библията казва, че преди свършека, преди Исус да дойде, ще има конфедерация, която ще обедини католици, протестанти и спиритизъм. Виждаме това, което новините отразяват, са точно такива събития. Ето, например, на 1 юни папа Франциск говори пред почти 53 000 души, събрани на Олимпийския стадион в Рим. И това са били харизматици от Рим и много други места. Събрани заедно, те се помолиха за папата, говорейки непознати езици. Това не ви ли напомня за нещо вече отразено в новините и случило се не толкова отдавна, когато харизматици се помолиха за папата? Тогава той само изпрати видеопослание по своя смартфон. Но този път той дойде на стадиона и коленичи на своята традиционна молитвена възглавничка. Коленичи и замоли всички да се молят за него. Ватикан Нюс докладва, че това е първият случай в историята, когато папа посещава интернационално харизматично обновително събиране. Така че той дойде и каза, че преди се чувствал неудобно сред харизматици, но очевидно вече е преодолял това неудобство. Имайте предвид, че харизматиците говорят за християните протестанти и християните католици, обединени чрез съвместно почитане на тази гласолалия или говоренето на езици, екстатичното изричане на разбираеми неща, които те наричат говорене на небесен молитвен език. Нещо, което не е било практикувано и познато на християните в последните почти 1900 години. Библията ни казва, че ще има обединение между протестанти, католици и спиритизъм и аз мисля, че особено спиритизмът има съществен принос в това вавилонско бърборене, което все повече навлиза в християнските служби. Нещо друго интересно за отбелязване е, че на това събиране на харизматици да се молят за папата, измежду 50 000 присъстващи имаше 15-членна делегация, съставена от американски религиозни лидери, и между тях беше пастор Джоел Остин. За онези, които не знаят, Джоел Остин е много известен пастор на мегацърквата Лейксайд, Хюстън, Тексас. Грандиозното събиране на стадиона бе на 1 юни, но после, на 5 юни, споменатата делегация от 15 човека, съставена от религиозни и политически лидери на САЩ, се срещна с папата във Ватикан на отделна лична аудиенция. Непосредствено след нея Джоел Остин сподели: да представлявам пасторите в Америка на срещата с римския понтив бе огромна чест за мен. Не съм сигурен, че се чувствам особено щастлив от неговото изказване, че представлява пасторите в Америка, защото ми се струва, че хората са забравили каква огромна бездна във вярванията разделя католици и протестанти. Вярно е, че преди време Америка беше истински рай за протестантските ценности. Тази страна беше истинско убежище за тези християнски идеали. Но малко по малко всичко това ерозира, приятели. В Откровение 14 глава се казва, че вторият звяр от Откровение, за който вярваме, че Съединените американски щати, който кози възлиза от земята и има 2 агнешки рога, но говори като дракон, и който в края ще направи образ на първия звяр. Онзи, който получи смъртоносната рана, но оздравя и след който целият свят ще се зачуди. Точно това наблюдаваме сега, как целият свят се очудва и възхищава. Може да забележите дори в архитектурата на САЩ, как малко по малко погледнете монумента на Вашингтон, а след това обелиска във Ватикана. Вижте сградата на Капитолия и сравнете с купола на Ватикана. Визуално можете да усетите как САЩ постепенно създава образа на звяра. Сега вече може да забележим как се оставят на страна ценностите, които от край време разделят тези 2 континента, и как сега всичко се слива за своето финално обединение.
И като че ли папата не е бил достатъчно зает, само няколко дни по-късно той проведе специална среща в Ватикан, на която израелският президент Шимон Перес и палестинският президент Махмуд Абас дойдоха на среща. Освен тях дойде и Вартоломей, патриархът на православната църква. Това е истински впечатляваща картина. Всички те идват в Ватикана, за да говорят за едно нещо – мир. Не ви ли напомни за онзи библейски стих, който казва: когато казват мир, мир, тогава ще дойде внезапно погубление. Само за една година от стъпването си в длъжност папата зае позиция на един вид посредник за мир. Много интересно. Всъщност, нека ви прочета какво се казва за това събитие в статия от 8 юни в един местен вестник. Тримата лидери, придружени от православния константинополски патриарх Вартоломей, чуха християнски, еврейски и мюсюлмански молитви, произнесени от кардинали, равини и имами. Двучасовата среща в градината на Ватикана включваше молитви от Новия и Стария завет, от Корана, молитви, които бяха четени и произнесени на еврейски, арабски, английски и италиански. За първи път в Ватикан официално се произнасят молитви към Аллах и ще чете Корана на арабски. И в Ватикан, само на мен ми се струва това, или нещата наистина се случват. Много хора са се чудели как ще стане това обединяване от последните дни, когато една световна религия ще застави насили всеки да се покланя по определен начин. Как ще заставите 1 милиард мюсюлмани да заработят в хармония с евреи, християни и протестанти? Мисля, че вече имаме отговор. Папата знае как да ги събере и обедини. Зная, че съм споделял това няколко пъти с много хора, но има един цитат от Великата борба, който непрекъснато изплува в съзнанието ми. Чрез двете големи заблуди, безсмъртието на душата и светостта на неделния ден, Сатана ще подчини народа на измамите си. Докато първата заблуда е основата на спиритизма, втората изразява съгласие с Рим. Протестантите от Съединените щати ще бъдат първите, които ще прострят ръце над пропаста, за да сграбчат ръката на спиритизма. Ще се протегнат над бездната, за да се хванат за римската мощ. И под влиянието на този троен съюз, страната ще последва Рим в погазване правата на съвестта. Великата борба, издание 2006 година. Виждам как това обединение между протестантизъм, католицизъм и спиритизъм започва да се осъществява. Един от много нашумелите филми, които все още върви по екраните на кината, наименуван Is Heaven for Real, разказва историята на момче, което едва оцелява по време на операция на апендикс. И в състояние близко до смъртта, то влиза в общение с хора, които отдавна са починали. Разговор с мъртвите. Това е спиритизмът в основата си. И ние имаме католици и протестанти. Всички те прегърнали това разбиране. Искам да кажа, какво друго може да значи това, че папата има власт да обяви двама предишни папи за светии, на които може да се молите. Не е ли това молитви към мъртви? Видяхме това да се случва през последният месец. Това е един продължителен марш, който няма да свърши скоро. Това ми напомня за няколко книги, които излязоха през последните години. Една от тях е озаглавена "Обединена къща ли?" с автор Кейт Форнер. Той говори за евангелисти и католици заедно. В книгата цялата книга се явява като увод към един интересен документ, приготвен за третото хилядолетие, заглавен "Евангелисти и католици заедно. Християнската мисия за третото хилядолетие". Този документ, подписан от хиляди религиозни лидери, за които много хора са забравили, е създаден през 1994 година. Предначертали са планове за съвместната работа на католици, харизматици и евангелисти за изграждане на обединение за промяна на обществото. И знаете ли какво? Те маршируват последователно за изпълнението на плана си, точно както е предречено. Между другото, този документ може да бъде намерен онлайн, озаглавен е "Евангелисти и католици заедно. Християнската мисия на третото хилядолетие". Сред нещата, за които говорят, е следното: ние не трябва да евангелизираме вярващи от другите религии. Католиците особено не искат протестанти да се опитват да евангелизират техни вярващи, така че подписалите се са се съгласили с това. Те също така вярват, че трябва да се използва гражданска власт и правителството за налагане на определени морални ценности.
По същото време излезе една друга книга. Нейн автор е Чарлз Колсън. Срещал съм го, добър човек. Евангелисти и католици заедно към общата цел. Казва, че едно от нещата, които обединява евангелисти и католици, е общият стил на поклонение. Нека ви прочета кратък цитат. Най-общо казано, разпространението на харизматичното движение чрез молитви, песни и начини на поклонение, излязло далеч от официалните харизматични кръгове, е спомогнало значително за преодоляване на бариерите между католици и евангелисти. И ето още един цитат от същата книга. Насоченият към сътрудничество евангелизъм на Били Греъм, който всички църкви от дадено населено място са приканени да споделят, е единствен по рода си. Харизматични събирания, където различият между протестанти и католици изчезват, доста плашеща мисъл в христоцентрично единение за поклонение, общение и радост са един друг удачен пример. Приятели, сами виждате на къде отиват нещата. Малко по малко границите, теологичните различия, които правят нас и нашите убеждения уникални, биват подкопавани и се обезценяват. Този папа твори истински шедьовър за преодоляване на различията. Позволете ми да обобщя мислите ни. Всичко това ми напомня за няколко пророчества в Библията. Можем, например, да започнем с Даниил 11 глава, не забравяйте Даниил 12 глава, където се говори за повдигането на Михаил. Това е в края на света, когато ще има време на голямо притеснение, ще има възкресение. Това точно преди сценария за края на времето се говори за силата на звяра, за онзи, който няма влечение към жени. Даниил 11 глава, много интересно, не твърдя, че го разбирам напълно. В последните стихове на главата се говори за славната земя, обещаната земя. Казва се, и той постави своя шатър в своята планина. И след това има изброяване на страни от Близкия изток. Може би това не значи нищо важно, приятели, не се безпокойте. Също така може да прочетем Откровение 16 глава, където се говори за последните язви преди битката за Армагедон. Шестият ангел изля чашата си върху голямата река Ефрат и пресъхна водата й, за да се приготви пътя на царете, които идат от изток. Видях да излизат от устата на змея, от устата на звяра и от устата на лъжепророка 3 нечисти духове, прилични на жави. Защото те са бесовски духове, които като вършат знамения отиват при царете на цялата вселена да ги съберат за войната във великия ден на всемогъщия Бог. Ето ида като крадец, блажен оня, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол, да не гледат срамотата му. И събраха ги на мястото, което по-еврейски се нарича Армагедон, или хълмът на Магедон. Знаете ли, приятели, това, което виждам в момента е обединение, концентрация на световни събития, които проправят пътя за нещата, които трябва да се случат съвсем скоро. И всичкото това популяризиране на папата напоследък се случва не случайно. То се явява като един вид подготовка, която вежда сцена към синода, който се приготвя за през октомври. Папа Франциск призовава за извънредно Генерална асамблея на Синода на епископите на тема предизвикателствата към семейството в контекста на евангелизацията. Ватикан оповести, че този синод, който ще се проведе във Ватикан от 5 до 19 октомври 2014 година, е средство, чрез което Свети Отец желая да продължи размишленията и пътуването на цялата църква съвместно с участието на лидери от всяко кътче на света. Това ще е време, когато ще се съберат и ще обсъждат движещата сила на семейството. Няма съмнение, че ще се говори за проблемите с хомосексуалността и как те се свързват с дефиницията за брака, ще обсъждат абортите. Очаквам също така да говорят за важността на неделното поклонение в обединяване на семейството. Така че, приятели, следете какво се случва. Така че, както виждаме, сливането на всички тези събития, дори съвременните писатели на света споделят своето очудване, колко зает е този папа, заставайки точно в центъра на религиозните и политически събития. И това е точно каквото пророчествата казва, че ще се случи. Той трябва да взема позиция, която ще му позволи да създаде обединение на световните сили. Светът ще гледа към него за отговори. Точно сега по света се случват истински бедствия. Има финансов колапс, ужасяващи природни бедствия. Кой смятате в такъв свят е взел позиция? На този, към който всеки ще погледне, за да намери отговор?
ще му дадат огромна вярност и доверие, особено когато хората се страхуват от катастрофа или финансово бедствие. Неговото наблягане на молитвата е чудесно, но това е точно както винаги съм очаквал, светът го изглежда преди самия край. Затова е толкова важно. Ако не разбирате защо това е толкова важно, хубаво е да изгледате цялото видео, което наскоро издадохме. Заглавено е Откровение невястата с вяра и Вавилон. Може да го свалите от iTunes, може да си го поръчате от Amazon, може и да отидете на сайта revelationmystery.com. Трябва да се молим и ако нещо в живота ви или вие самите не сте готови, трябва да уредите взаимоотношенията си с Бог веднага.